Има 3 въпроса, които трябва да си зададеш. Първият въпрос е: върху какво се фокусирам точно сега? Каквото и да е, то те влияе. Може да се фокусираш върху това как да се самоусъвършенстваш, или би могъл да се фокусираш и върху съседа ти, който те дразни. Има толкова много неща, върху които можеш да се фокусираш, но ние не се фокусираме върху всичко накуп, а върху малък брой неща. И именно това е нашето преживяване в живота. Фокусът директно влияе на чувствата ти. Върху каквото и да се фокусираш, ще го почувстваш, дори и да не е вярно. Случвало ли ти се някой да ти каже нещо като: мислиш, че Иван ти е приятел, но той не ти е приятел, говори зад гърба ти. И ти си казваш: не, Иван ми е приятел. Ти просто си го разбрал погрешно. Но ако 2 или 3 души ти кажат, че Иван говори зад гърба ти, започваш да се ядосваш, защото това ще те нарани, нали? Може дори да се конфронтираш с Иван. Най-мощното решение, което взимаме, а повечето от нас не го правят съзнателно, е върху какво ще се фокусираме. Можеш сега да се фокусираш върху кръвта, която тече през лявото ти ухо, или върху докосването на дрехите ти до кожата, но не го правиш. Повечето от това, което прави мозъкът ни, е да изкривява, изтрива и обобщава, за да направи живота по-прост. Но проблемът е, че когато изкривяваш, изтриваш и обобщаваш, пропускаш много от живота си. Така че трябва да видим дали можем да излезем от това. И трябва да разберем върху какво се фокусираме. Позволи ми да ти дам 3 модела на фокус. Кажи ми кой от тях си ти, няма правилен или грешен отговор и не го приемай лично, защото ако не харесваш отговора си, вече ще можеш да го промениш. Искам да мислиш като софтуер. Ето въпросът ми. Има 2 неща, върху които можеш да се фокусираш. Върху това, което имаш, или върху това, което ти липсва. Кое от тях ще избереш? Напиши го в коментарите. Повечето хора се фокусират върху това, което им липсва. Сега имам прост въпрос за теб, но е важен. Ако мозъкът ти постоянно се фокусира върху това, което ти липсва, как ще можеш да поддържаш щастието си, независимо колко успешен си станал? Това е невъзможно. Като се фокусираш върху това, което не е наред, за да го поправиш, може да бъде полезно. Но когато това стане навик, няма значение колко постижения имаш. Няма да си щастлив. Знаеш ли колко много милиардери и знаменитости са нещастни? Мислиш, че те би трябвало да са най-щастливите хора на света, но са нещастни, въпреки че са на върха в света в това, което правят. Причината е, че те продължават да се фокусират върху това, което им липсва, независимо какво имат. Това е един модел. И ако само го промениш, ще промениш живота си. Когато се фокусираш върху това, което имаш, се чувстваш жив. Не изпитваш недостиг, чувстваш радост. Колко от вас имат много неща в живота си, за които ако се фокусирате върху тях, бихте могли да се почувствате благодарни или развълнувани. Но това не съществува, освен ако не се фокусираш върху него. Всички имаме модели на фокусиране. Вторият въпрос е: какво означава това? Защото в момента, в който се фокусираш върху нещо, трябва да му придадеш значение. Това край или начало е. Бог ме наказва ли? Затова ли имам този проблем? Или Бог ме предизвиква? Или този проблем е дар от Бога? Виж, ако мислиш, че това е краят на една връзка, ще се чувстваш и действаш ли по същия начин, както ако мислиш, че това е началото на връзката. Всяка ситуация сама по себе си няма определено значение. Сама по себе си тя е нито положителна, нито отрицателна. Всяка ситуация всъщност е неутрална. Ти като наблюдател избираш какво значение да придадеш. Значението променя отговора на третия въпрос. Какво ще направя? Защото значението е равно на емоция. Каквото и значение да придадеш, ще имаш определено чувство. Ако мислиш, че Бог те наказва, ще имаш едно чувство. Ако мислиш, че Бог те предизвиква или че проблемът е дар от Бога, ще имаш друго чувство. Често хората имат проблеми в своите взаимоотношения. Знаеш ли защо? В началото на връзката върху какво се фокусираш? Питаш ли се как да накараш другия да ти дава неща? Това ли е основният фокус? Когато наистина обичаш някого, какво ще направиш за него? Ако някой ти каже: може ли да изхвърлиш боклука? Ще изхвърлиш боклука и ще попиташ: какво друго мога да направя за теб? Но след 7 дни, 7 седмици, 7 месеца или 7 години, някъде между 7 дни и 7 години, когато те попитат дали ще изхвърлиш боклука, ще кажеш: аз да не съм чистач. Ако правиш това, което си правил в началото на връзката, в края, няма да има край на връзката, защото в началото не беше размяна, не измерваше, а се фокусираше върху това как да дадеш. Когато започнеш да измерваш какво получаваш, това става транзакция. Транзакциите не карат никого да се чувства добре в дългосрочен план. Ще ти дам още един модел на фокусиране. Фокусираш ли се повече върху това, което можеш да контролираш,
или върху това, което не можеш да контролираш?